Весь Барбатов. Господин Барбатов, заповядайте. Момент! Първо господина от Лондон. Иво от Лондон. Yes, I'm from London. И така последно, Салвадор дали отива при... Номер 9. При господина от Лондон. Oh. Yes, I'm from London. I'm from London. I'm from London. Вода, едно кафе... Yes. Извинявайте, господинът от Лондон. And? I just came from Manchester. It's not the city, my friend. It's the card. Yes? In that case, can I show you mine? Димитър Барбатов. Картата ЕС от Фибанк. Клубът на избраните клиенти. Много е важно в кой клуб играеш. Yes!